السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Dnes je prvия ден на новата година и това започва с петичен петък, което е много благословен ден. И както преди ние казахме, така и днес казваме честито за новата година. И от членовете на Ахмадия джамаат получавам такива съобщения. Вие също може би ще дадете кажете честито на другите. И в западните държави през нощта на новата година целия нощ хората пият и така играят и така започват новата година. Но и така в мусулмански държави така започват новата година. И беше една новина от Дубай, че там където те показват такива неща. И там също показваха, че изгори една голяма сграда, но пак дадоха новина по телевизия, че ако ще изгори тази сграда, няма да притеснявате. И ние на същото място, както е нашата програма, и така и ще играем с различните неща. И състоянието на мусулманите, но това е един начин, който те показват така, които имат пари. Ако нямаше огън там, но пак трябваше, че богатите мусулмански държави трябва да зоват, че ние няма да харчим нашите пари за такива неща. И където мусулмани, където имат много бедни хора, ще ги помагаме. Но те забравяйки своето учение, те така правят, че преди няколко дни от Дубай същото имаше една новина, че най-големия хотел там има най-скъпото
дърво за Крисмас и това беше $11 милиона. И това е работата на богатите мусулмански държави. Но при Ахмадите с благословите има много такиви. Те прекараха своя нощ така, че се молиха на Бога или сутрин, събуждайки рано, се молиха, се навеждаха пред Бога. И много места има, където те колективно се молиха. Но въпреки това, че ние в очите на мусулманските сме не мусулмани и онези, които така те правят и те продължават да работят по традициите на немусулманите, те са мусулмани. Но с благословието на Бога ние сме мусулмани и ние не се нуждаем, че някой друг да казва, че ние сме мусулмани и ние не искаме това от другите. И в очите на Аллах ние сме истинските мусулмани. Затова това не е достатъчно, че ние в първия ден на новата година и индивидуално или колективно се молихме тахаджуд намаз или дадохме пари на някой беден или някой друга добрина вършихме и така ще получаваме благословите на Бога. Наистина те са добрини, който може да получава благословите на Бога. Но тогава, когато постоянно ще вършим такива добрини, Бог иска постоянно, че неговите слуги да вършат добрини и да подчинява неговите закони и да продължава да върши добрини, спазвайки молитвите и намаза тахаджуд, и да има революция в чистата революция в сърцата. Тогава Аллах се радва. Ако има такава добрина, което само за един ден, това не е добрина. Затова трябва да мислим, че с какви дела да вършим и какви да бъдем, че да получаваме обичта на Бога за тази работа. И избрах от думите на един реформатор, който е дошъл да поправи на света, който той е на различните места на своя джамаат е казал, че постоянно те трябва да вършат добрини и да получаваме благословите на Бога и да опитваме да имаме тези благослови. Те са онези неща, които не в началото на годината, но в 12 месец и в 365 дни трябва да бъдат благословени. И така ще получаваме благословите на Бога. Обещания Масия алейхиссалату вассалам казва на едно място, че вижте състоянието на съвета, че нашия пророк саллаллаху алейхи ва саллям със своето дело показва, че моя смърт и живот всичко е заради Аллах. И сега са такива мусулмани. Ако ще им кажем, че дали си мусулманин, то казва алхамдулилlah с благословите на Бога. И той чете името на пророк, то който е живеел заради Аллах, но те живеят и за света. Те казват ла илаха илlallah, но те живеят само за материалните неща.
И до тогава, когато идва смърт, само неговия цел е да живее в този свят и да получава. И тогава как той може да казва, че той подчинява на пророк саллаллаху алейхи ва саллям? То е много внимателно да мислим. Да не мислите, че обикновено нещо. Това не е лесно да стане мусулманин. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, неговото подчинение и пример за исляма, ако никой не продължава да върши това, тогава няма да има полза от това. Това е само ако не подчинявате на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, както той е живел, не живеете така, тогава това е едно нещо, което няма да ви даде полза. Ако някой евреин, някой мусулманин каза на евреин, че да станеш мусулманин, той каза, че да не се радваш само за името. Той евреин каза, че дадох на моето дете името, нарекох на него Халид, но той почина. Халид означава, че вечно ще живее. Той обещания Месия каза, че да не се радвате само, че по името, колко е уяс, че човек да е свързан с пророк саллаллаху алейхи ва саллям, но живее като неверниците. Трябва да показвате пример на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, да станете като него. Ако тогава не сте като него, тогава вие подчинявате на сатана. Затова може да мислим, че ако да станем любимци на Бога, тогава това трябва да стане неговия цел на живота. Ако той не е такъв, тогава няма да има успех. И това няма да стане докато да подчинява с истинския начин на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям показал със своите дела, че какво е ислям. Затова трябва да имате този ислям. Така Аллах да се радва от вас. Ислям не забранява от материалните неща, но живейки в света, казва, че религията да стане над този свят. Затова обещания Месия алейхиссалату вассалам каза, че ислям забранява някой човек да живее сам. Вярващ, колкото има връзки със света, така той има по-велико място в света, защото той работи за религията. Той не иска само този материален свят и всичките неговите неща помагат на религията. Затова трябва да имаме цел, че да не обичаме само този свят и да имаме този свят заради религията. И така да получаваме този свят, че да служи на религията. Както един човек, когато потива едно място на другото място, той взема нещата за превоз и другите неща, но неговия цел е, че да пристигне до своето място. И затова така да живее в света, но подчинявайки на религията. Allah който дал това учение, Раббана атина фи дуния хасанатан ва фил ахирати хасанатан, в това също Allah прави, че то свят, най-добрият свят, ще има по-високо място в такъв свят, който в следващия живот да помага. И да имате, да трудете в този свят, но да бъдете свързан с религията, който в следващия живот ви даде полза. Че когато да работим в света, винаги да гледаме към следващия живот. И хасаната дуния, това означава, че всичките хубави неща, които има в света,
един вярващ трябва да така да ги използва, че да му дадат полза в следващия живот. И така да ползвате да имате най-добрите неща. Нито такъв начин, че вие да притеснявате на другите хора. И нито да после да срамувате от хората. И така, ако ще живеете, тогава в следващия живот ще имате най-добрите неща също. Ако такива работи ще вършите, където да не срамувате от другите, тогава това ще ви даде полза в следващия живот. И така Аллах харесва от нас. И така и каза, трябва да мислим, че какво е ада. Една ада е, за който Аллах обещава след смъртта, но ако този живот не е заради Аллах, тогава то е също ада. Ако няма добрини в този живот, тогава то ще стане като ада. Той каза, че Бог Аллах не помага на такъв човек да го помага и да пази от проблемите. Да не мислите с парите или с властта или много деца. Това ще докарва спокойствие на него. И той ще получава рая. И така да има рая за него. Няма да стане така. Истинското спокойствие и мир, който е от благословите на рая, няма да има в този свят. Това ще стане само тогава, когато ще бъдем свързани с Бога. Както пророците Ибрахим и Якуб каза на своите деца, че тези неща, които има света, те така увеличават жаждата за изискванията. И човек става, човек има повече алчност. И така неговата жажда няма да свърши никога. И този огън за желанията, и това също е огън от адата, и който не докарва спокойствие. И така има неспокойствие. Затова моите приятели, Ахмадите, трябва да гледат внимателно, че човек с парите или с деца и жена или другите неща да не забрави нещата, че да има една стена между него и в Бога. Така и той каза, че в моето сърце има това, че Алхамдулиллахи Раббил Аламин, Рахман и Рахим, това означава, че трябва да човек да има тези атрибути в себе си, че тези атрибути са за Бога, качества са за Бога, който е Раббул Аламин, Богът на всичките светове. И така и той е Рахман и Рахим, и така и Малик и Йомиддин. И както той каза, Ияка набуду, тогава означава, че той има същото рубубият, рахманият, малкият и такива всичките качества на Бога трябва да има при човека също. Той каза, че човек ще стане добър тогава, когато той има същия свет, който е свет на Бога. И докато няма да има такива хубави неща, и ако ще стане така, тогава ще има, така ще стане, той ще с истински начин ще служи на Бога. Така той ще се моли. И това молитва за Бога
това означава, че той върши добрини. И така ще стане, че той каквото ще казва, той ще подчинява. И така и разказвайки за тези неща, че този живот не е постоянен, винаги да гледате към смъртта си, тогава ще подчинявате на Бога и така ще има атрибутите на Бога. Обещания Масия каза, че никой не знае кой той ще живее днес и понякога човек така умира и така и които са здрави хора, те също умират. Каза, че вазир Мухаммад Хасан хан беше, че отиде разходка навън и много радостен беше, но така той стана веднага болен и неговия служител каза да помага на него. Той каза не и така върти главата му и така и то почина на място. Каза, че разказа Гулам Мухаммадин консул от Кашмир, че той така веднъж почина, че никой не знае кога смъртта ще дойде. Кога ще дойде, затова да не забравим смъртта и да имаме болка за религията и който ще даде успех по времето на смъртта. В Коран пише инна заззалата саате шей'ун азим. Саат означава страшния съд. Но тук в този стих Аллах казва за смъртта, защото тогава човек се раздели от този свят и веднъж човек отдалечава от всичките своите желания и получава смърт. И така и той във вътрешно има, когато идва смърт, затова успех за човека е, че той винаги да мисли за смъртта си. И когато има такива състояния, каза, че винаги да мислим за това нещо. И така и каза, че човек да мисли за своята смъртта и свет да не стане като него, че когато той ще умира, той има болка в своите сърца за този свят. И тогава не, ако това ще помнете, тогава винаги ще вършите добрини и тогава няма да харчете своите пари за излишните неща. Или няма да харчите пари, тогава човек харчи пари за излишните желания. И така да има чиста промяна. Той каза, че да не станете така, да не се страхувайте от Бога, винаги изисквайте прошка от Бога, да имате пречистете себе. Човек казва на себе си, че аз ще живея много дълго време, но трябва да знае, че Бог съществува. Ако той не, той притеснява на другите хора, тогава той има позорен смърт. И така има наказание за него. И той ще отиде, отдалечава от религията. В главата Фатиха, последната дума Аззалин, той разказвайки пример за мусулманите, че това ще дойде преди това. Той дава пример, че ислям беше, че ако един човек излизаше от исляма, тогава идваше като, ставаше като страшния съд. Но сега хората, които изоставят исляма, те са не честни хора. И така те пасуват на онзи човек, който е много набожен човек. Нашия пророк саллаллаху алейхи ва саллям. И така и което чума, то е също наказание от Бога. И то е наказание от Бога в нашето време. Има
много бедствия в света, земетресения и различните неща, такива бедствия има. Ако човек мисли за тези неща, че това е наказание от Бога, и такива неща са, когато човек мисли, той ще се върне при своя Бог и ще върши добрини и да пази себе си от това наказание. Каза, че след това идва групата Анамта алейхим. Това е законът на Бога от началото, когато той казва на някой народ, че на днес вършите тази работа, тогава една група наистина върши тази работа, от която Бог забранява. И така Бог казва, когато Бог казва да не вършите тази работа, това означава, че някои хора ще вършат тази работа. И Аллах предупреждава предварително, че ако ще вършите такава работа, ще има наказание. Покажете някой народ, на който Бог е казал, че да не вършите, и те не вършиха тази работа. Ако той каза да не вършите тази работа, те наистина вършат тази работа. И Бог каза да не променят думите на Библията, но те промениха. И за Коран не каза те да не променят Корана, но каза инна нахну наззална зикра ва инна лаху лахафизун. Това означава винаги да се молите, че Аллах да ни прави от групата на Анамта алейхим, на който Аллах е благословил. Затова постоянно трябва да се молим и винаги трябва да се молим. И така и чистата промяна и за мислене за следващия живот, това идва, когато човек има страх от Бога. За тази тема обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, който се страхува от Бога, той получава благословите на Бога. Винаги Бог помага на него. И трябва да се страхуваме с истинския начин от Бога и да няма да има част за Сатана. И ако има една част за Сатана, тогава Бог казва, че всичко е за Сатана. И ако идват проблеми, те идват понякога от Бога. Но Аллах иска нещо от тях. Ако всичките хора ще се събират, те няма да променят нищо. Но тези неща са да има един пример в света. За това те трябва да показват, че те са твърди в такива бедствия. Но Бог казва, че не искам, че моя приятел да получава смърт. Той не иска, че неговия приятел да умира. Бог не иска, че да има някой проблем на неговия приятел. Но тези идват за добрите неща. И така Аллах показва атрибутите на такива хора. Когато те получават такива неща, те не плачат така. Те показват добрите примери за другите хора. Пророците и приятелите на Бога, те когато имат проблеми, това не е наказание за тях. Но пророците, те имат тези проблеми да показват добрите примери на другите. Но в битката Ухуд, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, той стана сам. И в това беше, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям да показва, че той е храбър. Когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато той стана сам преди 10 000 войници и каза, че аз съм пророк на Бога. И никой пророк е показал такъв пример. И ние казваме на нашия джамат, че да не мислете, че вие само се молите и да спазвате или големите грехове, като прелюбодействие или не крадем. И другите хора също, които не вярват в Бога, те също вършат такива добрини. Той каза,
че да мислим, че как да се страхуваме от нашия Бог и да получаваме този страх и да мислим, че нашия Бог е велик. И ако някой показва своите дела само за показването, тогава Аллах се връщат неговите дела на неговото лице. Че ако някой човек каза, ако някой обвинява на някой, че аз поставих тук писалката, ти си взел и той се ядосва. Той казва, защо се ядосваш? Че ти трябва да се страхуваш от Бога и да не ядосваш. Това е само заради Бога. И това, който се ядосваш, че ти нямаш връзка с Бога. Ти не гледаш лицето на Бога. Не искаш Бог да е доволен от теб. Затова ти ядосваш от другите хора. Ако ще помниш на Бога, тогава никога няма да ядосваш. И човек, когато не идва смърт, той не се страхува от Бога. Истинското страхуване е, че ние да поправим себе си. Той каза, затова не мислете, че някой получил откровение и гледал истинските неща. Истинският начин да се страхувате от Бога. Да не гледате какви са неща има, но гледате, че какви дела вършите. Който се страхува от Бога, неговите дела ще станат хубави. Ако не се страхува от Бога и получава много откровения, няма да помагат тези откровения на него. Нищо. Колкото той има истинските неща, няма да помагат тези истинските неща на него. Може би те ще идват от Сатана. И ако той се страхува от Бога и имат откровения, тогава трябва да мислите, че най-първо трябва да имате страх от Бога и да продължавате да показвате примери на пророците. Всичките пророци за това са дошли, че хората да се страхуват от своите Бога. Истинските приятели на Бога са онези, които най-повече се страхуват от Бога. Но Коран казва, че ние така да прекараме нашия живот, да се страхуваме от Бога. И колкото е велик пророк, така народ трябва да стане по-велик. Защото пророк саллаллаху алейхи ва саллям е хатамун набиин саллаллаху алейхи ва саллям. И затова и Аллах свърши всичките добрите качества на пророчеството. И така и има, той стана последния пророк. И ако някой иска да получава истинските си неща, тогава той трябва да има промяна в своя живот. Виж, ако той е хатамун набиин и онзи, който вярва в него, трябва да има да стане като него. Затова трябва да има промяна в своя живот. Че ако който има изпит, колко труди той и стават слаби, ослабват и четейки такива много неща, те ослабват. Затова ако искате успех в изпит на живота, тогава да имате страх в своето сърце за Бога. И трябва да трудим за това нещо. И когато човек върви по пътя на Бога, тогава станат напада на него. И най-накрая сатанът, когато няма да има успех на такъв човек. И така човек става халиф на Бога. И това е нашето учение, че човек да върши всичките добри само заради Бога. И така той посветва
че онези, които се боят от Бога, че те да прекарват своя живот както законите на Бога и той да не се ядосва чрез таква, че човек когато се ядосва или и ако някой ядосва с нас, тогава ние да станем пред него и пророците казват, че да пазим от такива неща, да ние също да не се ядосваме. Че когато човек иска да показва на другите, тогава той се ядосва. И така и някой път ядосването става грях. И когато човек, ако някой човек каза нещо, няколко думи, човек се ядосва веднага. И това ядосването идва тогава, когато човек мисли, че той е по-велик от другите. Обещания Масия каже, аз не искам, че моя джамат да мислят един на друг велик и малък или да подиграват на другите и да мислят, че другия е по-нисък от него. Това Бог знае кой е велик и кой е нисък. И това е ядосването с другите. И може би така това семе ще стане като дърво и такъв човек, който мисли, че той е велик от другите, той да получава наказание от Бога. И така човек получава наказание от Бога. И понякога човек, когато се среща с някой велик човек, той уважава на него. Но велик е онзи, който помага на бедните и слуша на внимателно думите на бедните хора. И да се отнася с много добър начин с него. И да не се ядосва от него. Този беден да има болка от него. Звучите стих от Корана. Да не наричайте един на друг с лошите имена. Ако някой човек така прави, той няма да умира, докато няма да стане като такъв човек. Ако пиете от един извор всичките вода, тогава кой знае, че кой е по-велик? С този свят няма никой ще стане по-велик. Пари Аллах, той е велик, който се страхува повече от Бога. И за благополучие обещания Масия алейхиссалату вассалам посветва на своя джамат, че колкото сили Бог е дал, колкото сили той ни е дал, те не са да харчим така, да ги използваме така, както Бог иска от нас. И бъдейки справедливи, да ги използваме тези сили, които Бог ни е дал. И така има по-хубави качества, човек върши по-добрини, повече добрини. Затова Бог не казва да изкарвате очите на другите хора, но каза, че да използвате тези очи за добрините, който е секс или за очите. Това Бог не ни е дал да ги използваме за греховете, но каза, че да ги използвате както трябва, така вашите сърца ще станат чисти. И така и каза, че който се страхува от Бога, че най-накрая той ще стане, ще има успех в своя живот. Онзи хора, които се страхуват от Бога и вярват в Бога и
се молят на Бога, хората казват, че те не могат да се молят правилно, тогава те пак мислят за Бога. И онези пари, които Бог им е дал, те харчат за бедните. Те вярват във всичките книги, които Бог е изпратил. И наистина те стават твърди вярващи. Най-първо вярват в невидимото, но най-накрая те гледат всичко със своите очи. И те са онези хора, които са истинските вярващи. Те са на такъв път, който ще отиде направо. И така те, когато усилят, те вървят на този път, където има напътствие за тях и където има успех за тях. Затова тези са онези, които ще успеят, които ще получават своя цел и ще ги пази Бог от изпитанията. Затова Аллах казва да се страхувате от Бога и Той ни е дал такава книга, който ни показва пътищата, как да се боим от нашия Бог. Най-накрая Той казва, че нашия джамаат и ние, че той трябва винаги да ние трябва да мислим, че дали ние се страхуваме от Бога или не. И така и той казва на друго място, ако искате, че да имате вечен успех и да имаме победа по сърцата на хората, да се боите от Бога, използвайте разума и подчинявайте законите на Корана и да поправяте своя живот и да дадете добър пример на другите. Тогава ще имате успех. И един стих от фарси език каза, че някой колко е хубав каза, че тази дума, която излиза от сърцето, наистина действа на сърцата на другите. За винаги един вярващ да казва своите неща от своето сърце. И така ще има успех за него. Каза, че първо да имате сърце. Ако искате да победите сърцата, тогава вършете добрини. Ако искате да тези неща действат на сърцата на другите, най-първо, че вашето сърце да стане, че всичките добрини трябва да има там. И така подчинявайте тези добрини, защото без делото, че само разказване няма да даде никаква полза. С устните говорят милиони хора, много хора, които казват, че са ходжи, казват, че те говорят думите на пророк саллалаху алейхи ва саллям. На другите казват да се пазят от грехове, но техните своите дела да гледате, че колко тези неща действат на сърцата на хората. И така и разказвайки, че да вършим добрини, че онези хора, които са такиви, ако те първо сами вършат добрини, след това да казват на другите, тогава Коран няма да им разказват, че има такиви хора и ще има такиви хора, които няма да подчиняват на Корана. Ако искате да подчинявате на Корана, тогава трябва да мислите. И за този свет особено казвам, че ние трябва да гледаме себе си, всеки от нас трябва да гледа себе си. И този свет, всичките онези хора, които имат задължения, те трябва да помнят, те изискват да имат промяна на другите, но за себе си те не мислят такива неща и обратно вършат или не искат да подчиняват такива неща. Изоставят заповедите на Бога и заповедите на пророк саллалаху алейхи ва саллям. Много има такива примери. И да нашите думи и наши дела да станат еднакви. Обещания Масия алейхи салам каза, трябва да помните, че ако неговите думи не са от сърцето
и той не върши добрини, тогава тези неща няма да действат на другите. Затова нашия пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че той е истинският пророк, че той имаше успех, че той промени сърцата на хората и не може да гледаме такъв пример в света на друго място. Защо стана така? Че неговите думи и неговите дела бяха еднакви. И тогава ние имаме успех, че ние също да продължаваме да живеем като него. Едно друго нещо, разказвайки за онези хора, които са грамотни и родители, онези, които учат в университетите, младите хора, на тях той посветва, че днес, които са грамотните хора, те имат този проблем, че те не докосват религиозните учения. И когато някой обвинява на религията, исляма, тогава те имат съмнение в своите сърца. Ако някой философър, когато той обвинява на Бога или на религията, тогава такива хора имат съмнение в своите сърца. И така те станат християнин или атеист. И така те обвиняват на религията, че те не дават никой време на религията. И от началото такива работи вършат, че те изоставят религията. Затова родителите и младите хора трябва да учат религията си и да имат знанията на религията. И в джамата с благословите на Бога, Корана и тълкуването на Корана, толкова литература има, че ако ще четете тази литература, ще имате отговор на всичките обвинения и такива неща. И за братството казва, че единство на джамата и братството на джамата, много пъти ви казах, да станете единни. Това е учението на Бога за мусулманите, че да станете единни. Ако няма да правите така, за това е заповед, те стоете в молитвата, свързвайки с един на друг, че добрините да продължават като ток от един на другия човек. Ако няма да стане така, няма да имате успех. Ако имате разногласия, тогава няма да имате успех. Тогава трябва да станете единни. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза: обичайте един на друг и да се молите невидимото на другите хора. Това е изискването на обичта, че дали познавате някой или не познавате, винаги да се молите за другите. Ако така невидимото се молите на другите, тогава ангелите същата молитва се молят за вас. Ако някой върши така, тогава ангелите се молят за него. Вижте колко е хубаво това нещо. Ако неговата молитва няма да бъде приета, но молитвата на ангел ще бъде приета за него. Затова да не каза, че аз дойдох с две неща. Най-първо да имате връзка с Бога и друго да обичате един на друг. Да дадете такъв пример, че другите хора да се учудват. И това пише в Корана. Винаги трябва да помните, че учението е едно чудо. И докато да не станете така, че един човек, който обича за себе си, това също да обича за другите, то не е от моя джамат. Той каза, той има изпитания и проблеми, такъв човек. Така и той каза, обещания Масия каза, че аз ще правя един такъв добър джамат и хората, които показват себе си, те са горделивите хора и вършат грехове. С много болка казва обещания Масия, че такива хора, които вършат такива хора и се ядосват другите, каза, че аз ги махна от моя джамат, които не могат да живеят с братство на другите.
те са гостите за няколко дни, докато няма да показват добър пример. Аз не искам такива хора да бъдат свързани с мен. Такъв човек, бъдейки в моя живот, не върши добрините. И такива колони, които са изсъхнали, те няма да дадат полза на дървото. И тези клони дават вреда на дървото, затова да не станете такиви, че винаги трябва да бъде добри. И ако такъв човек, който върши грехове, той няма да получава такива тези молитви, които обещания Масия алейхиссалату вассалам се молил за джамата. За това винаги да гледаме тези неща. И така и каза, че Бог в Корана каза, че Бог, който е обещал в Корана, това обещание не беше само, това обещание беше с Исус, че онзи хора, които те починяват, те ще победят на неверниците до края на света. Това наистина беше обещание с синът на Мариям, но Бог каза, че аз ще ти обещавам, че на Исус така Аллах е обещал на него, каза, че вие трябва да мислите, онези, които са свързани с мен, ако искате да участвате в това обещание, тогава няма да имате успех, докато няма да вършите добрини. Ако вършите грехове, няма да имате този успех. И онези хора, които вярват в мен, и трябва да слушате от сърцата. И наказвам на вас, че онези, които имат връзка с мен, това не е обикновена връзка, това е много силна връзка. И такава връзка, който не е до мен и пристига на онзи човек, и който на мен така е правил, че Аллах, моя връзка пристига до онзи човек, който е дошъл от Бога, който дошъл от Бога да промени света. Затова това действа от пророк саллаллаху алейхи ва саллям, и не само до него, това отива тази връзка до Бога. Затова винаги трябва да слушате внимателно, ако искате да участвате в тези благословия и да искате този успех, че да имате победа на другите до края на света. Затова ви казвам, че тогава ще имате този успех, когато вие ще вършите винаги постоянно добрини. И вие ще имате човек, който е дошъл от Бога. Затова слушайте от ушите на сърцата и да подчинявайте на неговите думи. Да не станете от онези, които първо казват, ние вярваме, но отказват да вършат добрини. За приемане на молитвата, как молитвата ще бъде приема, че да слушате внимателно, че има условия за молитвата, който се моли, няколко са принадлежат с него и няколко с молитвата. Онзи, който се моли, той трябва винаги се страхува от Бога и да върши добрини и да се моли, да спазва своите молитви. И така да прави, че Бог да е доволен от него, и така вратите ще бъдат отворени за него. Но ако той ще върши грехове, тогава ще има война с Бога. И неговите тези грехове ще станат като стена и вратата на Бога ще бъде затворена за него. Това е за нашите приятели, че те да правят така, че моите молитви да не станат, да нямат успех за тях. Той каза, трябва винаги да опитвате да се боите от Бога, защото благополучие е това, което е от учението на шария, и това е
много степени има за благополучие, но началото е това да бъдете постоянни, да вършите добрини и така ще получавате успех. Аллах казва: че Аллах приема молитвите от онези хора, които се боят от Бога. И Бог винаги, когато обещава, винаги раздава. И ако се боят от Бога, то е едно условие, че вашите молитви ще бъдат прияти при Бога. Ако той иска от Бога това, тогава нашия джамаат винаги трябва да помни, докато има сила, винаги да се боят от Бога, че да има успех, че техните молитви да бъдат прияти при Аллах. Да не мислете, че ако ще правите бед, Аллах се радва с това. Това няма да даде полза. Че това има и такива хора, които понякога хората стават такива като такива яйца, където има въздух само. Но то неговите дела се станат като едно дете, което играе за 1-2 минути. Ако той не се страхува от Бога, тогава той трябва да се страхува от Бога, че може би ако той няма връзка с Бога, той ще стане като такаво яйце, в което има само въздух. Ако искате да претендирате, че вие правите бед, тогава винаги трябва да гледате към своите дела. Докато няма подчинение и вяра и връзка с Бога, тогава той не е истинския вярващ. Истинския начин, че Бог винаги гледа вашите сърца и дела. Трябва да помнете кога ще идва смърт. И затова да не мислите, че вие претендирахте, че сте Ахмади. Това няма да даде полза на вас, докато човек да няма смърт в своя живот и така вървейки по пътя на Бога, той няма да получава сел за своя живот. Нека Аллах така да прави, че ние да прекарваме нашия живот, както обещания Масия алейхи салату ва салам изисква от нас, и нашите стъпки винаги да продължават към добрините, да получаваме молитвите на обещания Масия алейхи салату ва салам и онези молитви, които той се моли за своя джамаат, винаги да получаваме тези молитви с тази молитва. И казвам честито за новата година на вас. Нека Бог да прави, че тази година за нас индивидуално и като джамаат да докарва много благослови от Бога. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر